вече си направил двете крачки, тогава не пускай ръката. Трябва да я пуснеш. Дали, аз правя, ти не правиш. Тогава одреш. Ето. О, бягай. Изчакай назад, защото стана голяма дистанцията. О, о, о. Когато аз вляза, ето, о, ето момент. Това си далеч обаче, изчакай. Близко си. Оп. Оп. Да. На моята крачка. Оп. Да. Задръж. Ето. Оп. Близко си направо разсечи. Качиваш в ляво и тръгваш. Стой. Ето, ти си тука вече и се опитваш от тука и сега късо, нали, възстанови, пускаш, нали, пак най-прекия път, само пускам върха, без да кривя от ляво от дясно, най-прекия върха. Ама като си тука, трудно вече сега тръгаш да бъркаш отстрани. А ако тръгнеш пък по трета, очи извадно ще удариш там, защото вече си заминал, ти му вървиш от към неговата трета.